Местоположението е изключително удачно и добре се вписва в концепцията ни за прагматични и комфортни съвременни жилища. Това е новата динамично развиваща се част на квартал Малинова долина, която се създаде от двете страни на новия булевард Крикора Зарян, започващо от НСА. Тази зона е вече със завършена нова инфраструктура от общината и предлага бърз достъп до центъра на София и ключови пътни артерии. Съчетаваме удобствата на града с нов и добре градоустроен район, предлагащ модерна жилищна среда и много удобства, което вярваме, че ще се цени най-вече от млади семейства и професионалисти, които са в началото на своята кариера. Непосредствената близост до студентски град с всички негови градски удобства, развлечения, търговски обекти и спортни съоръжения прави нашата локация ценна и удобна точно за този тип хора. И не само.